Предвидените доставки включват закупуване на драга, тръби за транспортиране на наноси, шалан, понтон и маневрен кораб. С новите драгажни съоръжения, Агенция за проучване и поддържане на река Дунав ще гарантира целогодишно използване на плавателния път на реката и ще изпълнява ефективно поетите ангажименти за поддръжка на фарватера в българския участък. С проекта ще се постигне по-лесен достъп до речните пристанища, повишена безопасност на корабоплаването и увеличаване на товаропотоците. Днес в Руса ще бъде доставен новия катер за хидрографски измервания, закупен също със средства по проект. С него агенцията ще събира точна информация за промените, които настъпват в критичните участъци на реката. По този начин ще се оптимизира траекторията на корабоплавателния път и ще се създадат по-добри условия за транспортиране на стоки и пътници. До края на тази година ще бъде доставен и съвременен кораб, с който ще се маркира плавателния път на река Дунав. Той ще подпомага работата на единствения кораб, който изпълнява тази функция в момента в целия пългарски участък.